Едната страна от другата. Получи се малко грозен мач, но за съжаление терена не позволи да се играе в футбол. Ако бехме играли в футбол, ще се съм различен. Те трябваше ли да се изиграе срещата на такива условия? Ми, как да ви кажа, аз преди, кога беше с начало, играхме с Франция, тук валеше 3 дни преди това и терена беше перфектен. Сега не знам защо така е станало, че задържа вода, но не знам, имаше места, това съдята трябва да го прецени, дали трябва да се игра или не трябва да се игра. Показахте ли по-голяма мотивация в предните матчове, имаше проблем с нея? Кога? В двубоите срещу Пирин, първите полувремена, с Дунав, с Етър. Разбира се, матча с Левски всеки си излезе на с една определена цел, да, защото знаете, това е дерби и няма как да има подценяване или отпускане или нещо такова. От този матч, предполагам и този успех, сега ще ви дадат още по-голям стимул и за матчовете за купата и може би ще ви бъде с една идея по-лесно в тази насока. И разбира се, че е добре, че влизаш като фаворит в дерби. Но от матч до матч има голяма разлика, така че... Ти сега в момента на първо място в класирането, очакваш ли след двубоя отгоре срещу Етър това да се запази? Дано. А битката за титлата, Димитър Пенев преди малко каза, че Левски са играли за Лудогорец. Ти мислиш, че наистина вече на тях им остана само това също като мотивация? Който иска да играят, ние си играме за нас и всеки мач излизам за трета точка. Къде е тази победа, това се бъде в първенството да се преборите с Лудогорец? Разбира се, всяка една победа е важна до края. А смяташ ли, че Левски излезе за равенство в днешната среща, а не за победа? Не смятам, че се излезе за равенство, защото знаете, те имат след нас имат най-добрата публика. И така искаха и те да зарадат публиката, но не успяха. А след двубоя срещу Пирин спомена така за някои проблеми в кухнята на отбора. Успяхте ли да ги изчистите преди дербито? Всичко изчистено, видяхте на терена. Може ли да кажеш каква беше сега атмосферата в съблекаването, за танци и песни, предполагаме? Да, имаше танци и песни, но нормално. Бернардо Каранга ли ги започва с песни? Чакай да се сета. Стойчо Атанасов мисля, че почна просто.